Може би реките Дунав и Марица, планината Рила с горда гърлица. Питам своя татко, що е татковина? Може би небето? Чисто, спокойно. Татко ми отвърна. Татко ми отвърна. Нашата родина е местото свято, де роден си сине, дето си порасъл под небе сурово, дето си научил българското слово. Всеки народ има свои духовни водачи, които дни на изпитание са поддържали българския дух и са му помагали да не забравя кой е, откъде идва и на къде отива. Българският народ е от малкото народи, които имат ден за почит към тези велики личности. От близо век, 1 ноември, е датата, която си припомняме за своите народни будители, учени, български просветители и революционери, будители на зараждащ се национален дух и стремеж към образованието и книжовност. Случайно датата е 1 ноември. На този ден е честван един от най-големите български светци, небесния покровител и духовен фастан на народа ни, свети Иван Ривски Чудотворец. Кои са нашите будители? Какъв е завета ни към нас и бъдещите поколения? Будители наричаме онези книжовници и просветители, които въоръжени с перо в ръка създават книгите, от които се учим от древни времената и до днес. Будителите са учители, които побуждат духа на младите българи. Те не търсят слава и пари, а работят в полза за народа. Будителите създават книги, от които се учат, строят училища, църкви и читалища. Будители оставят винаги мъдри народната памет. Кой събужда умовете, бранил българското слово, така то вълшебно цвете, да разцъфти
закрилник на целия български народ, основател на най-знаменития величествен манастир в България, Рилския манастир. Кирил и Методий. Още в древни времена солунските двама братя са засели семената в наславяните в сърцата. Семената са безсмъртни, 30 са те. Ние всичките славяни с песни ще ги славим днес. Паисий Хилендарски, монах от манастира в Атон. Там е написал история славено-българская, която описал силата на българската държава, славите и битки и победи и храбростта на мъжете. Просветното му дело дава началото на българското възраждане. За вас е потребно и полезно да знаете известното за делата на вашите бащи, както знаят всички други племена, своя род и език. Учители, учители, бъдете с нас сега, запалете мрака, огъня, парете светлина. Софроний Врачански, ревностен последовател на Паисий Хилендарски, е Софроний Врачански. Той пръв преписва история сърбо-българска и е автор на първата българска печатна книга Неделник, излязъл през 1806 година в град Рилник. Софроний Врачански стига до убеждението, че за успешната освободителна борба на българския народ е необходимо да се повдигне нивото на образованието. Призвава образованието и книжнината да бъдат на говоримия български език. Приказки
отваря първото светско училище в Габрово. Доктор Петър Берон, просветител, учен, енциклопедист, философ, педагог, лекар, написал е буквар с различни поучения, а на корицата му е нарисувана голяма риба, затова са го нарекли рибен буквар. В него има задачи, поговорки, стихотворения и най-различни мъдрости.
Левски събира народни умотворения, бори се за национална свобода, независимост. Написал от едни най-хубавите стихове и песни, посветени на България. Създал тайни комитети, с които готви националното освобождение на България. След отец Паисий, той издига най-висок глас на народна свобода, национална независимост, за която дава своя живот. Неговите думи, дигнали на крак, беден и заможен, старец и хлопак, ободрил народа, мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. За теб била е всичко, България е
живота си за една идея – идеята за свобода на Отечеството. Браво! И днес баща се разказва за храбрия път, когато множина през кадушки базми падна в бой като мрез.